В 21 век ученици и персонал на основно училище Отец Паисий в село Гелеменово все още използват външни тоалетни. Нещо, което създава на първо място неудобство, особено през зимните месеци. Тази година обаче ще се окаже една от добрите за училището, разказа директорът. Освен с вътрешна тоалетна, съвсем скоро сградата на училището ще бъде санирана. Тази година също участваме в плана за възстановяване и устойчивост. Тем кабинети направихме, в процес на изграждане са. Материалната база подобряваме, за да могат децата да имат една добра и положителна среда за развитие. Имаме вече официално потвърждение от Министерството на образованието и науката за саниране на училището, смяна на дограми, покрив, което беше доста дълга упорита борба, но все пак постигнахме и това. Хубави новини, общо взето очаквате хубави неща. През тази година очаквах, много хубави неща ни се случиха с това ръководство на отдел образование, заместник-кмета госпожа Колчакова. Просто много ни помогна. Това е истината. Креативност в това ръководство, подадена ръка, отпуснаха ни средства, защото беше много зле положението с теча на покрива. И свързахме се с неправителствената организация, за да могат вече децата 21 век да получат по-модерна среда за образование и развитие. Със сигурност те го заслужават. Всъщност днес ще бъде така наречената символична копка. На какво? Да. То доста неудобно да се каже в 21 век, но най-после ще имаме вътрешни санитарни помещения, които ще имат топла връзка, нали, в училището, тъй като досега бяха вън на двора. За ремонтът на покрива на сградата, както и реализацията на проекта за изграждане на вътрешна тоалетна, активно съдейства община Пазарджик. Училището е всъщност пример за това как, когато човек има желание и търси начини, може да намери финансиране по различни канали. Нашия принос в случая е в рамките на инициативата Карта на нуждите, която стартирахме, да идентифицираме нуждите, които има училището и да им ги подпомогнем с финансирането. Това правим и с тоалет, които, за съжаление, в 21 век децата на община Пазарджик са принудени да използват външни тоалетни, които аз считам за изцяло неприемливо. Благодарение на фондация АДРА ние успяхме да намерим финансиране и в рамките на следващите месеци тоалетната ще бъде вече вътрешна. Тяхната фондация работи в повече от 86 проекта в 56 държави в света. Нейният съпруг и фондацията, която тя представлява, са построили много болници и училища. Аз се надявам за бъдеще да имаме едно добро сътрудничество, но най-напред благодаря за нейната добра душа и красиво сърце. Горда съм, че през годините община Пазарджик, кметство Гелеменово и ръководството на училището успяхме да запазиме вратите на училището отворени. Защото едно населено място без училище, без читалище и църква изгубват своята същност, изгубват своите традиции, култура и ценности. Затова искам да благодаря на община Пазарджик, на неправителствените организации и на всички, които са съпричастни за хубавите неща, които предстоят да се случат в нашето училище. Всички тези усилия са насочени основно към осигуряването на по-добро образование и по-добри условия за развитие на учениците. Защото те го заслужават. Категорични бяха присъстващите.